Здравейте, приятели! Добре дошли в това по-различно видео, което правя аз по принцип. Та днеска ще реагирам на мемета от Facebook. Реших да направя едно такова видео. Струваше ми се интересно, намерих и ни мемета. И сега аз ще реагирам на тях. По-точно ми ги пратиха. И някой не съм ги виждал, но нека видим какво ще стане. Така, може ли да ми развалите 50 лева? Продавачката, не мога. Аз си вземам дъпки. Орбит, майк. Така, аз го спанах. Не знам дали се е случвало, който работи на каса или нещо такова. Да, взимате си дъпки Орбит. Или там нещо ефтино и давате 50 лева. И така ви се развали 50 лева. Кво да правиш? Ако го сванахте, пишете долу в коментарите. Така, Инстаграм въса на живо. Да, фотошопа прави чудеса. Филтрите също. Вижте каква е огромна бе, човек. Пък се прави на това. Пък всъщност е това. Но се прави на това. Но е това. Мишката вижда се добре. Така. Една от трудните думи. Реших да стана вегетарианец. И ти сега си го ведал. Аха. Не съм. Но то е. Така. Добре, което го свана да пише в коментарите, естествено. Така. Аз пиян на куче сервитьорката. Да. Много хубава сметка ще платиш, приятелю мой. Другия път пи две бирички. И си ток. Така. Бая за четене, добре. Може да си лош, тъп и високомерен. Глупак, но аз те обичам. Той ти си люта кобра, долна мърша, дива, селенка. Но, какво но? Какво ми пишеш но? Така си. Добре, има доста някои забавни, но. Какво но е? Добре. Прочете във Facebook някаква... няколко коментара от Сулю и Пълю за конспирации. Почна да вярва, че има световен заговор против народа и затова не успява в живота. Да, що ли има нещо вярно тук? Като има някаква тема за политиката, почват да пишат вредни кепели. И половината са лъжи. И повече. Та, да, продължаваме напред. Тук има смисъл. Караница, жените... Чакайте, сега ще го направя как трябва. Караница, жените знаят защо. Да, това не съм го... Така, това съм го засичал няколко пъти. И взема най-накрая да предложа на фирмата да направиме. Такова бира, караница, жените знаят защо. Седмица на походителите в Лидъл. Да. Тикса, ножове, мъжове, това кое, така, добре, да, супер, идеално, отивам в Лидъл, си взимам всичко, което ми трябва и почвам да ловя хора, братко. Така, една снимка, а толкова много спомени, имаше една друга, как беше обаче, колко часове съм прекарвал на този мост, това е 0.6, мисля, че мапа се казваше Асфалт. Ако не се лъжа. И да. Една снимка толкова много спомени. Е от тук хора, е от там хора, е от там хора. Взимаш пратко АВП-то. Или както аз викам, президентския майка автомата. И бугум, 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 бугум. И тъй. Така. Ще пиете ли? Не. Ще пиете ли и на заговорка с тия суши?
Ние, анархията в Стара Загора. Ем, що се предава на Загорка, я не знам. Така. Това, което искам да правя всеки ден, това, което мога да си позволя. Много ясно. Много ясно. Не прави това, което не можеш да си позволиш. Прави това, което можеш да си позволиш. Не е задължително това, бе. Та. Вот така, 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 така. Да, ние сме българите, сме така, отваряме с каквото можем. О, ето колко съм го правил, колко съм трошил бутилки, не е истина. Не съм отварял с зъби, не съм отварял с жисием телефон. То с окото се отваря, разбираш ли? А ето също съм го правил. И ето съм го правил. Едно към гъторе. Ето не съм го правил. Това с тесуали или нещо от сорта. Не съм го правил, трябва да го правим. Заложително, някакъв ден. Ти добър ще шатамандри съм. Тампон. Няма да бъде пич. А, така. Та кажете, Силвия, защо искате точно тази работа? Ми да кажем, че имам страст към това да не умра от глад. А, много ясно, то в днешните дни е така. Така. Да, момо, таман си качихме да си ляваме с емака. Лека нощ, емак. Та-тра-та-та-тра-та-та-тра-та. Добре. Проблем с колата ли имате? Не, духам си свещите, че днес имам рожден ден. Да. Духай си, продължай. Душиш, мога да запалим някакъв ден. Така. Тя не била такава. Верно ли? И аз така си мислех. Ама се оказа, че е такава. Добре, това, което се сети. Това е турбичка от Била. Ще я кажа. Лидо, но е Била. Така. Предпоследното. Предпоследното. Когато има съдове и някой добави още замиени. Още нещо замиени, извинявам се. Познато чувство, случва ми се. На морето като бях, там тъмън, гледам мячите, измили всичко тъмън и една количка с люс, чаши чини и под съседи за друго. И само си спомням мяча, вика, е пак ли бе човек, тъмън свърших бе, викам, има още един час, преди да свърши обед. Така, понякога, не дей се филмира бе. Помага повече от... Оф... Да, разбирам те. Еми... Кога да правиш? Такава е. И последното това е... Каза ми... Да идем на вилата. После ми даде мутикът. И... кофа са картофи. Еми ти какво очакваш? Значи някога ти каже, отиваме на вилата, отиваме на село. Това значи отличен опит, работа, работа, обяд, работа. След обяд, похладно, работа. Е, това е, това е, вариант няма. Ако искаш си почиваш, купува си къща и тогава си почиваш на вила, на село, на какво да е. Та, ако такива клипове харесват с мемета, на най-различни. Пишете долу в коментарите дали ви харесват тези мемет, да продължавам да правя такива неща. Освен това, още върви промоцийката на акаунтите, така че може да се запишете, ще има линк долу в описанието. Нека да не забравяме да се абонирате за моя канал, което е неото правилото, а другите да правя са да ме посетите в Instagram и във Facebook. Също така и не забравяйте да посетите страницата във Facebook на нашите партньори HeartsGames.bg. И можете да използвате моя промокод КУК за 5% отстъпка в техния сайт. Та, друго, те да знам, да, посетите моя вебсайт. Всичко има долу описанието, майк. Ако искате да ме подкрепите,
Има линк към PayPal, всъщност. Да, не е задължително, ако искате. Та това от мен. Чао!